последна част от изследване на изоставено училище с приятелката ми Цветина. Тук може да видите, че има голяма гума. Цветина пак мери сили. Аз съм по-силно от Тук, както може да видите, е селото. И да. Легендата казва, че в това училище са влезнали група цигани и са го запалили. И за това е станало. Това може да се види, че защото има вар. Да, клепни тук да видиш колко страшно сено има скелети. Да. Много страшно. Ужас. Това е последна част, хора, защото няма да живеем до тогава. Казвам на ви. Чао, хора! Следвайте за може, когато стане